А за какво дадохте вашия глас? Аз дадох моя глас за единствената политическа сила, която може да сложи край на тежката политическа криза, в която се намира в момента България, която може да състави правителство, което да сложи ред в хаоса и да даде сигурност и стабилност на българските граждани. Хората, с които днес цял ден разговаряме, искат едно – партиите да седнат и да се разберат след изборите и да има стабилно правителство. Възможно ли е това? Възможно е. Аз проведах една така много мащабна кампания от врата на врата, от човек на човек. Видяхме се с стотици хора, посетихме по всички общини в Пазарджишка област, десетки села, градове. Единственото нещо, което хората казват и което искат, е да може да се съберем и да направим едно наистина стабилно правителство, което да сложи край на политическата криза. Аз мисля, че ако всеки малко отстъпи от личното си и го прояви разум, може да бъде съставен такъв кабинет. Разбира се, с така водещото участие на политическата сила, която убедително спечели изборите. Чухме обаче и в тази предизборна кампания, че има партии, които слагат резки червени линии. Не можем с този, не можем с другия. До кога така? Той въпрос трябва да го зададете към тях. Ние не сме задавали такива линии. Ние бяхме изключително толерантни, водихме позитивна кампания. За нас беше важно да чуеме посланията на хората. Какви задачи те ще ни дадат? Единственото нещо, което хората в момента искат, да има стабилно управление на държавата, за да може да се сложи ред в българската икономика. Всички знаем, когато икономиката е в ред, всички останали сфери в обществения живот са подредени.